Скъпи приятели, здравейте на всички вас на вечерието на най-хубавите светли празници Рождество Христово. Да си желаем много здраве, много късмет на нас, на нашите семейства, на нашите близки и дай Боже всички да сме живи и здрави, да се срещаме по хубави поводи. На здраве на всички вас, приятели!